Здравейте, аз съм Михайла от Източни Родопи. Това е Зара. А днешното видео е от село Гняздово и язовир Студен кладенец, където имаме къща за гости и гараж с лодки, които даваме под наем. В село Гняздово се заселихме през 2016 година. В началото, малко на шега, решихме да отворим врати и да пробваме да приемаме гости, с които да споделяме селския живот и любовта си към водните спортове. Вече 7 година сме тук и смело мога да кажа, че в България има все повече хора, които се завръщат към българското село и се осмеляват да тестват способностите си, качвайки се на каяк. Друго си е да изследваш бреговете на язовира по вода, да достигнеш до заливи, до които не можеш с автомобил, да доближиш ято корморани, да си част от идилията. Най-силно усещам селото по птичите песни. Сутрин, като се събудя и отворя прозореца, и те се надпяват в дърветата отсреща. Мелодични, пронизителни, завъртяни, някои вече ги разпознавам. Интересно е как човек започва да свързва дадено място с определени звуци. За мен песента на косът завинаги ще остане звукът на Гняздово. През юни цветята ми са така красиви, чак не мога да им се нарадвам. Решила съм си, че в Гняздово ще имам само розови цветове, а в едната саксия се оказа, че са ми останали 2 растения с червен цвят. Преместих ги в нова саксия и са вече на другото село. Там е царството на червените цветове. Освен цветя, обичам много и интересни дървета, които откривам в гората или по брега на язовира. С тях декорирам цветята и верандата. Внасят ми още уют сякаш и досег с природата. Преди време в един склад открих тези табуретки, които са стари, но много здрави. И много ги ползваме в къщата, защото са удобни и имат различни приложения. Решила съм да ги освежа с една боя и мисля да е светло-синя, тъй като в стаята синьото не е основен цвят, а е акцент. И сините табуретки ще подсилят този акцент. Пробвах първо с четка, с която нещо не се получи добре, и Васко ми подсказа да опитам с гъбичка. И така ги боядисах и двете. Стана доста добре според мен. Сега, ако ги изкуря леко, може би ще се получи шаби-шик ефект, но нямам време точно сега. Може би някой друг път ще пробвам. Каквото и да правя, Зара е по петите ми. Ако аз съм навън и тя е с мен. Като вляза в къщата, се залепя на вратата и ме наблюдава какво правя, докато не я отворя да си влезе на мястото. Това е най-вярното и благодарно куче, което някога съм имала. И понеже говорим за кучета, отблизо месец сме приемно семейство на ето това пухче. Казва се Боряна Борка. Гледаме в другото село, Тънково. Там си прекарва добре с другите ни 2 спасени от улицата кучета, Чери и Мими. Чичо Делчо ни замества с грижите, когато нас ни няма. Разказала съм ви за него във видео 15. Борка ще е още малко при нас, след което ще замине към новото си семейство в Германия. Фондация Спасение Кърджали се грижи за това. В описанието ще дам линк към тяхната страничка във Facebook. Когато бях в Англия през зимата, ми беше любимо да обикалям магазините за вещи втора употреба. Откъдето си взех дървени рамки за по 1-2 паунда. Чисто здрави.
проявих няколко снимки от наши приключения по вода и ги сложих в рамките. И ето ги. Грейнаха на едната стена в западната стая. Ще добавя още поне една или две, за да стане по-завършена стената. За мен животът на село е низ от моменти на радост и удовлетворение от свършената работа. Докато навърша 30 години бях типичното градско момиче, живеещо в апартамент, обличащо се в костюми и работещо в офис. След което започнах работа по холандски проект, който ме срещна отблизо с селото и неговите хора. И ми отвори очите за района, в който живея. До тогава бях сляпа за тези красоти. И все още контактите ми с чужденци и техният поглед върху нашата изключително богата от към природа страна ми сверява часовника да не забравям в какъв рай живеем. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете едно палче нагоре. Благодаря на всички вас, които вече следвате този канал и оставяте коментари под видеята. Това ми дава увереност и вдъхновение да правя всичко с любов за вас. Благодаря, че ме гледахте и ще се видим следващия път.